уважаеми колега Зарков, ваши превъзходителства, господин Раде, мислителю Кръстев, госпожа Прокопиева и да не пропусна някой. Към нас се присъедини вице-премиера Дончев, така че той доста ще говори по административната реформа, по промяните, които направихме над 100 закона, наредби и се надявам в рамките на дни, седмици, най-близки месеци тя да бъде привършена, защото огромен по обем работа се върши. Да добавя и към това, което Горанов говори за образованието, едно много така смело решение на правителството, към 17 000 деца, които е трябвало да ходят на училище и не са ходили, сега вече са в класните стаи. Така че, когато говорим за конкурентност, когато говорим за образование, представете си, ако не бяхме направили това, 17 000 гърла, след това или отиват на социалните системи, или тръгват към чужбина, или се занимават с престъпност. Така че считам, че това беше една смела и много добре реализирана под ръководството на Дончев, на министъра на образованието, вътрешния министър, социалния министър. И мога да кажа, че и грамотно го направиха, защото страха ни беше да не би този натиск върху родителите да отидат децата им на училище да бъде разглеждан по друг начин, но го направиха добре и резултатът е пак. Над 17 000 деца са в класните стаи. Благодаря и на учителите. И затова направихме и тази диверсификация, да можем да плащаме и повече на тези учители, които се занимават, защото това са трудни деца. Някои трябва да са пети клас или втори клас или трети клас, а не са били. Когато се съберат заедно с другите, това е действително много нерви, много усилия на учителите, за което специално искам да им благодаря. Що се касае по икономиката, по финансите, мисля, че ние сме от най-дисциплинираните в Европейския съюз. Спазваме стриктно правилата. Аз съм убеден, че не само бившият министър Шойбле и канцлера и колегите, които работят с България, са убедени в това, но преди всичко се надявам и немското общество в голямата си част да знае, че България се отнася много ангажирано към своите ангажименти. И факт е, че всички, които са дошли на нашата граница, и между другото беше и холандската национална телевизия 4-5 дена по границата и се надявам това, което са снимали, когато го види премиера Рюте на Холандия, защото на българските граници мигрантската вълна е нула. Така сме си свършили работата, че е нула. Мога да ви цитирам под нищо, от всеки ден сутрин министъра ми ги докладва. Днеска 0-0-0 на всички граници. Вчера 0-0-1 на сръбската граница. Под ни мога да ви кажа. И ако така колегите в другите страни си вършат работата, въобще няма да има в Германия тема. Още повече, че това, което предлагах преди 3 години, вече е факт и всички стигнаха до извода, че споразумението с Турция трябва да се предпише, защото работи добре и колкото и да не ни харесват, те са големи наши съсед и по темата миграционна вълна и натиск, ние трябва да намерим разумно, прагматично решение, за което с господин Туск, Юнкер, Таяни и турския президент, работиме по тази тема. Западните Балкани. Аз по принцип не обичам да ги деля на западни и други Балкани. Защото ние сме така свързани, че всяка една от държавите може да генерира такова напрежение, че да срине и остане. Само преди 20 години войната в Косово върна Балканите с десетилетия наред. И виждате, че сега един изстрел и целият процес за мир. Един. Така че България и Македония действително даваха голям пример в Европа, че и на Балканите има държави, които независимо от огромните противоречия, особено темата на историята, можем да седнем, да подпишем договор за добро съседство, да го ратифицират двата парламента и да отворим пътя си напред. Огромни усилия се полагат и другите държави да направят такива усилия. Конфликта между Хърватия и Словения е буквално смешен.
Става въпрос при огромното Харватско море за 0,06% мисля, че ивица. И то претенциите на едните са, че от брега на Харватия, ако признаят това заливче, то едно е такова малко заливче. Ако го видите на картата, просто ще се смеят. Би трябвало, като влезеш във водата, си в Словения. И оправданието на колегата, поне с Пленкович си говори, дълго казва, не мога да се хвърлиш направо в Словения, няма КПП, трябва да има нещо, където да покажеш документ. Мога да влезеш по-бански в другата държава. Е, такива неща се занимават. Аз се надявам истински колегите в Словения и Харватия да седнат и да решат този проблем. Защото той ни пречи. Когато има проблеми, Европа има достатъчно помежду си, за да си привнесеме още проблеми. Каква беше остава до сега? София – Черно море, магистрала Тракия, София – Марица – Истанбул и съответно София – Белград. София – Сол и оттам нататък Балканите ги няма. Аз съм изключително благодарен, че дори на пресконференцията, която давахме с канцлера Меркел, основната ос, която просто сме длъжни да направим, това е София, Скопие, Тирана, Льор. Това е жизнено важен коридор. Когато го има него, когато има и Солун Белград, когато има и Солун София, и аз се надявам най-сетне румънския модел да проработи, да има правителство, защото до сега 7 пъти правиме срещи с румънските колеги и 2 месеца след това те са в арест. И само с тях не мога да... А толкова искам третия мост да стане факт. Защото, виждате, не, то не е смешно, но просто един по един, таман се договориме след срещата. Октомври месец имахме среща във Варна, договорихме третия мост къде да бъде, защото е най-късо разстоянието при Русе, да търсиме финансиране за другите два и от тогава до сега всичките ги няма. Сега трябва наново да правим съвещание. Това го правим вече. Страшно работи и този модел. Добре. Е, случайно го казвам. Отиваме нататък. Не би да ги арестува, че не виждате се договорите? Не знам. Другите не ги арестуват. Другите държави си работят десетилетия вече и върват напред. Казвам го, защото третия мост с Румъния е изключително важен. Защото когато направиме тези коридори, а те вече имат хибридното финансиране, имаме Световна банка готова да дава кредит, имаме Европейска банка в постоянно развитие сега в февруари в Лондон, готова да дава кредит. Европейска инвестиционна банка се натиска да дава кредит и ще направим среща и с нея в февруари е лидерите на Западните Балкани с Европейската банка за възстановяване и развитие. Плюс парите, които има по плана Юнкер, преценителни фондове, собствени бюджети, а те не са и толкова много пари. Когато има ЖП линия, когато има магистрала, сега ако тръгнем да правим бизнес с Черна гора или с Босна или с Албания, пък и с съседна Македония, ни трябват няколко денонощия, за да се придвижи даден товар в едната или друга посока. Да не говорим за туризма, да не говорим за бизнеса, а иначе, действително, това е един прекрасен, прекрасна част от Европа, с, може би, най-добрите ареали за животновътство, от Адриатика до Черно море, от Дунав до където искате. Прекрасно място за туризъм, огромни плажни ивици, страхотно място за инвестиции. Какво трябва да им предложим? Инфраструктура. Това не носи никакъв риск. Нито на германците, нито на французите, нито на никой. Точно обратното. Ще им създаде възможност за инвестиции. Паралелно с това, което каза и Кръстев, ако нямаме ясен план да им кажем какво точно трябва да се направи във времето, вече геостратегическите играчи не само са се вгледали в Балканите, а вече са тук на Балканите, със своите форуми,
и със своите готов, със своята готовност за инвестиции. А който инвестира, той ще има влияние. И аз съм, истински съм убеден, че моите приятели и колеги в Брюксел вече съзнават, че ако една част от Европа си я дадеме така, след това няма на кого да се сърдиме за проблемите, които ще имаме в, нали, като термин го има в задния си двор. Влиянието на Турция на Балканите. Огромно по линия на мюсюлманската общност. Влиянието на Русия в Балканите по линия на православието е огромна. Влиянието на Саудитска Арабия също. И нека не забравяме огромното влияние, което все повече Китай, делейки Европа на 16 плюс 1, има в Балканите. И Балканите веднага са готови да поемат тези инвестиции в инфраструктура, в което те предлагат. Не на последно место, тук са и газовите връзки. Дали България ще продължи да има геостратегическо място като газопреносна система или ще стане само клиент? Чувам и двете мнения. Но тези, които изразяват обратното на моето за газовия хъб, което за радост и комисията, и канцлера подкрепиха само при няколко дни, трябва да кажат, ние се отказваме от огромните инвестиции, направени от държавата за милиарди в газопреносната система и станаме само клиенти. Аз специално считам, че това не мога да го допусна и не е редно да го допуснем. И работим много активно това да се случи. Всички прогнози на анализаторите, че Украйна няма да бъде заобиколена, защото южното трасе са натовски държави, също се оказаха много грешни. Натовска Гърция, натовска Турция, натовска Италия поеха Посейдон, южния газов коридор за сметка на транзита през Украина. И на 1 януари 2019 година ние ще осъмнем с турски поток. Всички, които говореха, че руснаците няма ли пари, няма ли как да го построят, било дълбоко морето, какви ли басни не чух тогава, съобразихме се с нашата европейска лоялност, демонстрирахме и в момента над 450 км турски поток са готови. А тръбите на нашите пристанища, които бяха Варна и Бургас, все повече намаляват. Ние като държава много добре трябва да си направиме сметката, запазвайки изключителната си лоялност към Европейския съюз и НАТО, но дипломатично, тихо, спокойно, мотивирано да отстоиме нашия интерес, защото той не би могъл да бъде в интерес на други държави. Да загубиме ние транзита, полза на Турция, Гърция и Италия, не считам, че нещо, което български политик би одобрил. Може да има и обратното мнение, но аз поне така считам. А там, където практиката показва има газопроводи, там няма и войни. Обикновено има там, където няма нищо. Полагаме огромни усилия. Политически елит на Балканите усеща, че сега е момента да демонстрираме и мъдрост, и смелост, и разум, да докажем на колегите в Европа, че не генерираме проблеми, а можем да генерираме успехи, можем да генерираме и места за добри инвестиции. Тази година в България ще и формата 16 плюс 1. Ние трябва да се бориме не само. Китай, добре дошли са. Но защо само на 16 плюс 1? Някак си звучи много по средата. И правилата трябва да вършат и в двете посоки. И от Европа към Китай. Така че ще имаме да поработим в тази тема. Не е лесна, но и затова България е лидер, затова България има самочувствието да го прави, защото ние правиме винаги правилните и верните неща. И макар и бавно, защото преди 2 години мисля, че бях в Софийски университет с една група студенти, които си бяха поставили, бяха направили едно социологическо проучване в света,
Като питаш за България, какво на първо място излиза? И за чия Румяна Бечварова беше с мен тогава. И знаете ли какво излиза? Какво им излиза на тях? И казвам. Не. Стрелбата по папата. Като кажеш България, те я стреляха по папата. Това излиза в света, в съзнанието на хората. Ма папата, че беше в България. Че папата каза, че България не е виновна. Че папата, Бог да го прости, каза тук в София. Няма такова нещо. Но виждате колко тежко, когато едно внушение или затова и цял свят говори и за жълтите новини, фалшивите новини, се развие една тема, колко десетилетия са минали от тогава, стои първо това излиза към България. Абсолютно нула справедливост. Но факт. Така че ние, за разлика от други държави, трябва първо да много по-дълго ни трябва да се доказваме. За да ни погарам. А и не казвам, че сме идеални, има случаи, когато действително правим и глупости. Да давам пример от сутринта, занимавам с лъвчетата. Преди 20 дена им казах, чисто като човек, който се занимава с животни. Не може между брат и сестра поколения две подред, те имат генетични увреждания. Казвам го, защото всеки ден го гледам и по телевизията. И сутринта ги събрах за последно. Има някакъв шанс за тези животни, ако отидат в приемния център и Господ е казал, да се развият в природата. В противен случай, те трябва да се оперират, трябва да имат някакъв инат страшен. Искаме ги тях. Ама ние имаме само в зоопарка 5 лъва още, които няма какво да се правят. Във Варна пак се размножават. Не, просто, разбирате ли, харчиме енергия, която излиза навънка за нещо, което е като черно и бялото. Може ли да има шанс тези двете теза като котенца да си отидат в Африка и ние да кажем, не ще ги държим в клетката тук, защото децата ще им се радват. Хубаво, ние ме, да ви дадеме други, големи, пораснали, е този 3-годишния Асен. Нами имената вече на лъвовете. И днеска пак протест ще ми правят. Викам, бе, хора, прете се малко и с тези протести, за всеко нещо, е сега в Давос, ми няма на баир по 10 лифта. Няма баир без 10 лифта. Броя. И сече на гората, писти и... А ние искаме едно лифче. Само едно още да имам. И протести за един лифт. Добре, ако има повече от един лифт, тогава протестирайте. Ама... Томислав Дончев ще говори по-сериозно и по други теми. Това, което мога да поема... Еми, беше сутринта, нали? Какво? Сега да видим да стане факт. Ще кажат после... Заков ще каже, че съм диктатор. Ще искам да закарам лъвчетата в Африка, ще напишат утре диктатора прати... Нали, си ги знаем и хората. Аз съм кръстен, не знам дали е мартеничка, аз съм редовен участник. Така че... Пазим го. Но ще ви разправя друг път за един герб. Друг. Ако имате въпроси да отговоря, но колкото и да беше смешно за лъвчетата, от една седмица само репортажи по 5-6 минути гледам за лъвчетата. Аз един бърз въпрос имам. Защото изглеждате от началото на годината и то е съвсем естествено, преди това фокусирани цяло върху външната политика и успехите там са видими, което е супер. Въпрос е, нямате ли усещането, че понякога изпускате нещата във вътрешната политика и има ли някакъв приоритет за вътрешната политика сега или до края на годината, освен лъвчетата, който ще се фокусирате?
Не мисля така. Защото и това, което навън се опитваме да правим, това е пряко свързано за развитие на българската икономика. Защото тогава ще има и в Македония, и в Черногора, и инвеститори български, които ще отидат там. Да не говорим подобно мащабно строителство. За строителната камера следващите 5 години се отваря огромен фронт за строителство. И не само това, стабилността, която казах. Вътрешен план, това, което поставих, просто го оставих на Томислав Дончев, защото той се е подготвил и с цифри и данни, когато те говорят, това е най-добре. Темата образование, мисля, че това, което правиме и е факт и се случва, се възприема изключително добре. Административната реформа, която ще чуете, която върви, променяме и ще даде резултати. И то не само да свидетелство съд, най-сетне, че ще отпадне за съдимост, а качването всички на, и довършването на електронното управление, мисля, ще даде също голем резултат. Разбира се, против съм този конфликт, който между зелените и правителството, една част, нека да го наречем, на правителството възникне, защото не считам, че хората трябва да се обиждат. Но за един лифт, аз съм им дал гаранция. За повече от един лифт или за каквото и да било, там водохващане, да. Нормално е. За питейна вода, да. Мисля, че и хората не виждат нищо лошо. Една керамида повече няма да допусна да се направи. Така че, нека да следим процеса. Ако има нещо подобно, тогава излизаме на протест и ние. Заедно с другите. Полицаите дойдоха мотивирано и обясниха своята натовареност. Дойдоха с цялото професионално ръководство. Час по час, хора по хора. Преценихме тогава, че особено във времето на председателството, а виждате по 9-11 протести имаше, бяха заявени точно в началото на председателството, ни изкараме десетки хиляди жандармеристи, полицаи на улицата. Така че тези протести, те не са, окей, има го, нормално е, но те струват и пари на самите тези, които протестират, защото изкарваме допълнителен ресурс, голям, на които плащаме извънредно. Ако има основания, разбира се. Сега, по коя друга тема? Вот на недоверие можеше да се направи по всяко време. Не точно когато, единия ден 10, следващия ден бяха 13 министри събираха в Брюксел, даже затова не направихме и Министерски съвет, не можеше да събереме кворум. И те водат председателството на съвета. Не може да прати заместник. Стоят по 2-3 дена, защото знаете процедурите колко са сложни. Взимат се решения там и теми, които те трябва да ги консултират с мене като председател на съвет. Него ден точно трябваше да го направи. Добре, направиха го и какво? Да отида да се обиждаме там с дебата какъв беше. Жена му, леля му, чичо му. Несериозна работа. Не отидох заради уважението към парламента, защото и аз съм все пак човек. И като ме нападнат по такъв начин, ще забравя, че председателстваме съвет. И мога да се отговоря, разбира се, с каруцарски език. Но просто пожелах тея няколко месеца да бъде, се опитаме да бъдем по-стабилни, нормални. Затова. Така че във вътрешен план какво друго направихме? Много неща. Просто на фона на такива на пръв поглед дреболи, които би трябвало институционално да се реши, решат е днеска 1 часа зоополиция в Министерство на вътрешните работи откриват. Си рече, ние винаги сме били зелени, винаги сме били не като някои зелени, които отвътре са червени, като динята, да дам пример като с виното, а действително това, аз не като премиер съм се намесил. Действително, хуманното отношение към животните трябва преди всичко да се гледа. Така че, ако имаш друго в предвид, веднага се намесим. Добре, може би да чуем един въпрос от залата или два, ако някой има.
Заповядайте. Искам да ви попитам, когато померите големите въпроси на 2018 година. Само представите, ако може. Да. Темата и големите въпроси на 2018 година. Много съм учуден, че вече 3 часа никой не спомена нищо за индустрия 4.0. Това е една революция, която в момента се случва в Европейския съюз. България, ако не знаете, е единствената държава заедно с Румъния. Последните две държави, които няма такава политика. Без такава политика огромни пари не могат да се усвоят, които са 1 милиард и 300 милиона. От миналата година има стратегия, никой не говори въобще за индустрия 4.0 в България. Преди 6 години госпожа Меркел много добре разработи тази тема. Лично съм присъствал и съм чувал. Какво е отношението на българското правителство към тази индустриална революция? Виждате за 12 човека, които са без работа. Това са 12 аниматора, благодарение на тази индустрия 4.0, които ще бъдат без работа. Какво правим ние? Благодаря. Друг? Добър ден, Димитър Тодорков от Асрема Дед. Исках да попитам нещо, което е в интерес на гражданите. Знам, че България, поне съм чувал, че България отговаря вече на критериите за членство в Шенгенската зона. Този въпрос просто не беше споменат. Сега може би е удобен момент да попитаме нашите европейски партньори, след като сме изпълнили всички критерии. Защо все още не сме член на Польша, не сме присъединени към Шенгенската зона? Благодаря. Ние реално сме в Шенген. Ние пазим Шенгенската граница най-добре от всички. Това го казват всички. Нашия проблем е с Шенгенските граници с Гърция. Не нашите с... Непазането на Шенгенските граници са проблем. А всъщност за какъв Шенген говорим в момента? От Австрия в Германия, като влизаш, спират ли те вече да ти искат документи? Спират ли? За какъв Шенген говорим? Между Австрия и Унгария спират ли? Къде има Шенгенска граница в момента, както ние знаем като Шенгенска граница? Трябва да се преработи цялото споразумение. За нас като държава е достатъчно, че всички са заявили, че България абсолютно е готова за Шенген. Всички европейски институции. За нашето самочувствие. Има една държава, която просто заради собственото си съхранение не иска да ни пусне. Защото ако и ние сме шенгенска държава, ако утре се щупи споразумението с Турция и влезат 500 000 в България, ще ни потопат нас, но вече до Холандия, например, няма да има какво ги спира. И те заради собствената си сигурност се надявам да се договориме за въздух и вода, това ще го държат до края. Това е страха. Не е, че не сме готови. И вече защото няма как да излезеш и да кажеш ми страх ме заради моята си държава, не европейско, затова започваме върховенство на закона, еди какво си, еди какво си. А то това го има навсякъде. Аз си спомням, при мен беше президентката на Швейцария и отвори темата за корупция да говорим. Аз взех статистиката за контрабандата на цигари в Европейския съюз. Където България сме от първите 3-4 държави, които се справяме най-добре, въпреки че около нас не са държави половината на членки на Европейския съюз. Македония, Сърбия, Турция, Черно море, ако щете. Може до Крим даже, ако искате. С кораб. А те много зле. Викам сега, искам ти да ми отговориш. Скъпа моя, защо не се справя с корупцията и контрабанда? Ето ти официалната статистика. Това ме притеснява. Тя затвори папката и каза, добре, какви други теми имахме още? Така че толкова по Шенген. Ние сме си свършили работата, ние не сме правили затвор. Границата не е непробиваема. Не сме и правили за така. Тази ограда е да спре един натиск. Без споразумението с Турция, без добрите ни отношения с Турция, просто вие много бързо забравяте. Изборите бяха спечелени благодарение на антитурската и мигрантската тема.
И помните и Патриотичния фронт, къде се изстреля тогава. Помните какво случваше на Харманли? На Овче купел. Помните или не помните? Аз помня, защото бях там. И виждах умисъла. Това ми го направиха. Какво ли не са ми правили? То не беха цени на ток, то не беха буклук в София, какво ли не? Аз си мълча. Тя се мени непрекъсната. Филията, както би казал Кръст. Така че по първата точка за това, тъй като сме го разработили с Дончев, на вашия въпрос ще ви отговори сега вице-премиера Дончев. И да не досаждам повече, ако направо идва и да ме освободите, благодаря ви. И ние благодарим.